Казвам се Мара Георгиева Неделчева от Сарафово. Тук съм родена и тук живея. Потомка съм на бежанци от село Пишмян, Малгарско. Баба ми Мара Георгиева Заманчева, мъж Граматикова, а дядо ми Камен Михов Граматиков. Сега ще ви прочита песните на село Пишмян. Песента на Георги Заманчев. Това е моят прадядо. Той останал сирак с сестра Гира на 6 години, а той на 8 години. И го дали в Тимотика, в едно арменско семейство, където останал 20 години. Това било единствения начин да вземе някакъв занаят. Като се връщал, вече като пораснал голям, бил сгоден за една мома от Пишмян, стана. Но стана го виждала само по празниците и в това време се харесала друг ерген и се оженила по-късно за него. Но веднага измислили песен момите, а песните в Пишмян се съчинявали в къщата на сватята Лимоничка. Сватята Лимоня, тя е майка на една от снахите на Георги Заманчев. Така. И песента започва така. Гира, сестрата на Георги. Гира смоквите отнесе, смоквите и папуцето. Гира навътре увлязе, стана навънка излязе. И чака Гира, и чака да дойде стана невяста. Стана Гира, отиди си. И на батя се думаше. Бателе, Георги, бателе, нашата батя невяста. Твоята пуста главеница пак ми е глава дигнала, а с чанта ище да бяга. Я Георги му се наеди. Той сбира чорбаджието, остане не отиде, послая ръкозината, седне на солдурмата. Попът се стане, думаше. Извадай, стана, извадай, Георгиви крийни мишани. 3 години, 3 мишана, четвъртият бе ешкере. Всички го стано знае, мало стано и голямо. Коти стано до милява, не мой му враща мишано. Всичко му стана върнала, ела му стана запряла копката с инджирлията, пръстенът бурмалията. Тя ги стана запираше, дето Георги отураше, дето престана лежеше. Тогава било прието годиниците да отиват на гости на снахите, на бъдеща снаха. И така песента стана след това се оженила за този Чанто. Баба викаше за Чанто, ами той рибкат с коката, ма бираса ванак. Най-малкото е бил простичък. А мелодията е такава. Аз не мога много добре да пея, но само ще изпея първите два стиха. Гира смоквите отнесе, смоквите и папуцето. Гира навътре увлезе, стана навънка излезе. И така, по-късно Георги се оженил за Стама. Стама, това е майката на моята баба Мара. Стама. Тя е от село Кадикио. За всяка песен има история, ще ви казвам това, което знам. Село Кадикио е основано, е било турски чифлик. И на Стама брати, баща и заедно с брати купили този чифлик и основали селото. А понеже чифлика бил на един турчин Кокозът, а неговия баща бил Кадия, в чест на баща му нарекли селото Кадикьой. И за баба Стама има една песен. Така, нейната песен е така. Бретързията Димитър зеси, Димитър аршинът и ножниците, и той на Пишмян отиде. Така, той си вземал аршинът и ножници, отишъл на Пишмян, остана кадиковката. Стани гунка да съшие, марги човени калчуни. Одея Мара зачула. 5 чушлинки бобаек взела, 3 на път отребила, 2 за там оставила. Баба Стама казвала, аз като се ожених имах 9 гунки, ама да стане песента, а Мара
е на доктора Матю, сестра му. Значи Мара е сестра на учена Димитра от Гълъбец. А учена Димитра беше женена за брат на баба Мара. Викахме му Войчо, стария Войчо Костадин. Сега друга песен ще ви прочита. Каръпа паска. Каръпа паска, клин точи за ария върът оди. Точила, разточила го. И на урото отишла. Жени ли мари комшийки, сога жени за ария, камът на оди урото. Коми бе мъра роднина, я комшия, метелик джаба кей да дам. Коми бе сестрино чедо, бял бешник джаба кей да дам. Де е зачу за ария, той си на Гюля викаше. Речи и Гюля, кажи и аз да се тръгне на страната, и аз се нека дъщерята, тя е църна момата. Хорото в Пишмян се водило от най-сърбе Сергена или момата по-рядко, но повече обикновено мъжете. Не е както сега гледам, че не спазват това нещо, но мелодията е така. Каръпа паска клин точи за рия върът оди. Точила, разточила го и на урото отишла. Не мога да пия много добре, искам да ме извините. Сега, наближава и Коледа да ви кажа за една Дилка. Дилка била хубаво момиче, обаче искала да се... Имала не главеник, имала галеник, значи харесвала някакво момче от Пишмян. Обаче роднините, майката, бащата искали да я женят за друг. И песента е така. 3 дни беше Коледа, 3 пъти Дилка байтая. Байтая, чукая, умът и не докарая. Тя прясен кебаб не яде. Вземи Дилко сърбезо тук. Сърбезът има Дилколе, пълен възреб кознебеци. 2 латки масло топено, 3 мява бяло сирене. Латка, това е глинен съд. Дилка се гарала с друг ерген и като се измъкнала от къщи, заключила роднините вътре, като сложила керкели. Керкели, това е заключалката, дървена заключалка, от вънкашната страна. И избягала с нейния галеник. Галеник, значи това е момчето, което харесвала. Петканината песен. Чакай да не ви изпях мелодията за Дилка. 3 дни беше Коледа, 3 пъти Дилка байтая, я чукая, я умът ти не докарая. Сега. Петканината песен. Тук пак е любовна песен за една несбъдната любов. Петкани дошли слугници от 2 страни селото. За Стояна Зингинина и за Никола Сурмава. Зорен е сила Силия. Силия оглавие. За Стояна Зингинина. Седнала ми е Петкана вънка на солдурмата. Кърпата да везе, кърпата главеницина, още за млада невяста. Оттам Никола замина. Тя му Петкана майнала. Бре, яла, Никола, да се ти каже Петкана. Мене с ножка оглавия, от тебе ма отделия. Дано не живе Петкана сватбата да й направят. Ти ега чуеш, Никола, че Петкана погинала, ти на гробито да подиш. Дай, опреш да закопаеш. Тебе, Никола, да дадат кърпата главеницина още за млада невеста. Стоян Петкани викаше, мърня ли ти Стояне, значи Зингини на този богатия, за който е сгоден. Мърня ли ти до дяло, сутрин вечера кълнати, сега стана цяла година. Марестани са примени, що ти е драго надени.
Още Петкана овър за Стояновите алтъни. Пустите били дрипите, муват и ела алтъни. Ега миняе Никола и си Петкана въздъмна, смилна са душа раздели. Ега му Господ помогне, стормават Зингин станова. Никола гробът закопа. Копа Никола и копа и за двама гроб изкопа. Като Петкана повиде, милна му душа излезе. На гробът поникнали две ранни китки деплати. Ега ветерът дувнише, китките са бакнове. А сега една коледна песен. Какъв празник беше Коледа, когато бяхме малка, когато аз бях малка. Много добре се празнуваше, много беше чудесно беше. И вкъщи много добре празнувахме. Значи в нашата стая най-напред разстилахме сено. Слама. Върху сламата нови черги. Върху тях се постилаше месали. Пак всичко ново, чисто. И тогава се нареждаха и всички сядахме най-напред дядо с един палешник. Слагаше на палешника няколко въглена и тамян. И върви напред той, подир него баба, подир него майка, татко и ние децата накрая наредени. И обикалиме цялата къща да се прикади. И след това сядаме да вечеряме долу на земята. И това, което остане, всичко беше постно. Става въпрос за 24 срещу 25. Което остане, се остава, не се вдига цяла нощ трапезата, така е за берекет. И по-късно идваха вече коледарите и беше много, много хубаво. До времето, когато имаше коледари. Сега вече е всичко доста различно. Коледна песен за момата за женене. Изтекла е ясна звязда. Говоря на пишмянски диалект. От високо ясно небо. Тя разсветля низ бял Дунав, покрай море. То ни било ясна звязда, най-ми било малка мома. На Дунав се огляваш с огледало кокалено. И сама се нарицаше. Ой ти Боже, помил Боже! Нали да бе по-височка, черноочка. Два бе града разградила, турчинът бе разтурчила, поповето разпопила. И така голямо самочувствие имала момата. А сега за овчарите това е вече по Великден. Аз забравих коледната песен да ви кажа мелодията. Изтекло е ясна звезда от високо ясно небо. Тя разсветля низ бял Дунав, покрай море. Но овчарите за Великден една песен. Тръгнал ми е Свети Георги да обида по овчаря, по другари. Срещна две светици, Света Петка и Неделя. Ойта тебе, Свети Георги, чим къде си ти потръгнал? Тръгнал съм се да обидам по овчаря, по другари. Здраво ли са преземяли и здраво ли са изягнили? Върни ме се, Свети Георги, ние сега оттам идем. Овцете са изягнили, козите са изкозили. Тук сега още една коледна песен за малката мома. Мари, моме, малка моме, що се крие зад майка си, зад татка си. Ние не сме огледаше, най-сме ние коледаше. Така, тебе пеем, малка моми, тебе пеем Богославен. Тога стана малка мома, те разгледа низ юнаци, дануй види нейно либе рудо ягне. За ергените. Тръгнал ми е храбър юнак, коладеле, да са глави, да са жени, коладеле. Лазарски песни. Ох, чакайте да ви кажа, дарах една тетрадка на едно момиче, като мисля, че ще ми я върне. Не ми я върна, съжалявам. Много от песните
Значи най-малко 30 песни бяха. Но това момиче нито знае, тази жена нито знае мелодиите, нито знае историята на песните. Защо не беше така честна и почтена да ми върне тетрадката, не знам. Но това вече е друг проблем. Аз съм се наивна, като повечето пишмянци. Така, за лазарска песен за момата. Израсла е Лазаро Калинчица на момини Лазаро равни двори. То не било Лазаро Калинчица, най-ми било Лазаро малка мома. Кърго и върка Лазаро на небото. Трепна с крилца Лазаро по сгреба я. Отнесе я Лазаро на небото Лазаро на гнездото. Да му пили Лазаро дребни пилци Лазаро къргуйчета. В събота е Лазаров ден, а в неделя преди Великден е Връбница. 40 дни след Великден е Спасов ден, винаги в четвъртък. Панагирът в Пишмян бил преместен от Атанасов ден. Пишмян бил на Атанасов ден, на Спасов ден тук в Сарафово. А сега да ви кажа и за великденското баяне. В четвъртък се бойди светейцата, в петък се пекат козунаците, в събота корабии. Ако не се спазва това, това е на беднотия. С първото червено яйце се бае. И баянето е... сега ще ви кажа как се бае. Взема се червеното яйце и се прави кръгове на лицето на детето. И се казва така: от море до море, до белите каменчета. Например, веселинки на майка, да стори веселинки, червена газа, червена риза, тогава и веселинка чобол давати. И я чукаш по челото, това е баяне за здраве, с първото червено яйце, което после се оставя на иконата да стои цяла година. И на другата година, като се счупи яйцето, се вижда дали ще бъде плодородна под годината. Ако е запазено яйцето, това е на добро. За Лазара, за пътниците. Пътник пътниче подмина. Той за Лазаря попита: бре, няго ли сте видели? Видели сме го, видели. На Цариграда седеше. Той се кончето ковеше с позлатени петали, с посребрени мухове. Мухове, това е пирони. За майката с малко момче. Сиви бяли лебеди Лазарю. Мелодия така. Сиви бяли лебеди, Лазарю, чим къде сте лятали сме, Лазарю, по цареви дворове. Що царица чинеше Лазарю, мъжко дете държеше Лазарю, капата му нижеше, един редом алтъни Лазарю, а друг редом грошеве. За ергените лазарска песен. Това мина Лазарю, левтеро момче. Я му речете Лазарю вън да излезе, да се избере Лазарю от Лазар мома Лазарю, лична девойка. Великденска песен друга. Мома платно белеше, тенко платно лелено мелезено. Овчар оди по брягом, той брягове роняше, девойка го караше. Бре, овчарю гидио, не мой оди по брягом, не мой рони брягове. Чеке платно да беле, тенко платно лелено мелезено. Айде да се вариме, шареме. Ако ме надвариш, ке ти взема платното. Ако ли те надваря, ке ти взема старото. Варили са шарли, момко надвари, с 12 снопове, с 22 ръкойки. Мома кара и пее, овчар търчи и плаче. Капини се молеше. Дръж Капино момата за ногата, да се взема старото. А една мома Милинка, тук пък на Великден са правили люлки. И тази Милинка приклавала парамони много и за нея песента е така: люли са люли Милинки, кола или беше Милинки, парамони да приклаваш.
Дал Каран, Меше Копаран, Марко скършени колена, бателе Марко, бателе, стигате ма люляти. Тая ма те засилили люлката и Милинка изфръкнала. А сега Банил войвода. Тази песен се играе на търчаната. В Сливен има много бежанци, потомци на бежанци. И веднъж четах в някакъв вестник, че при тържество играли търчаната. Отдолу иде Банил войвода. Рубине кара Влашка влаиня. Мари Рубина Влашка влаиня. Що диван стовиш и сълзи рониш. Дали ти домиля Влашката земя и Буйдинската. Не ми домиля Влашката земя и Буйдинската. Най-ми домиля мъжкото дете в златната люлка. Мълчи, Рубиньо, не мой плакати. Медна кепчела оттам замнати. От безяките малкото дете, силен ке ветер оттам дувнати, залюляките малкото дете. Едно време турци са стигнали чак до Унгария. Значи това е в Унгария. Буйдинската земя, значи Будапештинската земя. Дали те домиля Влашката земя и Буйдинската. Така. Ох. А сега одите, къде одите? Тук пък една майка как съветва сина. Одите, къде одите, злоумук да не сторите. Да ви не кълнат момите и момите му майките, че им са люти клетвите. Мали ли ти Стоянова? Оди ме къде, оди ме, голям злоумук стори ме. Малка му украдай ме, с татарин я прати ме. Татарин коня позбова, девойки поле застъпа. Я девойка го караше. Татарино ли зло аро? Не позбови си конето, не застъпай ми полите. Чекем родина изляти. Девойко, малка девойко, одеке ми зля роднина. Ти си от бялото море и аз са от тихи Дунаве. Помниш ли, брате, знаеш ли, когато бяхме малечки, тя ни бе майка пратила борва гора зелена. Борва тряска да берем. Борва тряска извръкна, личен ти мишан направи, над лява страна надолу. Дойде я север години, тебета, брате, обзея. Взели са брата и са го направили иничър. А сега за Георгиовден. Тази песен е малко тъжна. Не ми се иска, не. Църно е губче. Така. Що била глупа Димена майка, да се проводи дъщеря Дима. Сама на нива жътва да жене. Жнала Дима ден до пладнина. По пладнина се задали 3 циганина. Поискали вода да пият. Тя им казала, че брат и сега ще дойде да донесе вода. Слънце зауда, брат ми доуда. Позбодия се 3 циганина. Да се украли убава Дима. Откраднали Дима. Дима вече се оженила за циганина и родила дете. И като го преспивала, пеела: нани мари църно е губче. Е губче е циганче. Вако си църно, пак си ми мило. Голям да станеш, да ми пораснеш, да ми изковеш игли бодови, да оди Дима от село в село, да носи найде нейното село, да носи найде Димено село. Намерила Дима селото и като отишла от тях, майка й казала на снаха си: колко ми мяса на наша Дима, каква е бяла майката, какво е църно дятето. А снахата казала: ти, баба, когото видиш, все ти се привиждат на Дима. И българките, и циганките. Дима и майка й се познали, но тя се отишла пред циганите и казала: от всичко мило на света, дятето било най-мило.
Егупче, едно време циганите са дошли тук, към България, към Румъния и цяла Европа от Египет. И затова някъде им викат гупти. Егупче. А сега една друга песен за Георгиева Мърдева. Ламбо Мърдев бил главен учител в село Болгар Кьой, а сестра му се казва Георгиева. Песента е за Георгиева. Те били сираци, баба им и дядо им ги гледали. Георгиева Мърдядовата. И аз на дюкянят отидай. Много се лъжи научи. Трандавелова Георгиева до двяка тръби да прегнат и на каливи да подат. Отишла Георгиева на каливи, но тя не харесвала Трандавел. Годиника си, а едно друго момче казвало се Киро. Запали Киро венерът, поведе бяла Георгиева. Щото Георгиева видеше, това и Киро купуваше. Георгиева Мърдядовата, който купи това сапун? Който го купи го, тебе дядо трябвали. Който го даде го. И Георгиева избягала с Киро. Значи те отивали тогава близо до Малгара, има едно село на 2 км и там отивали на каливи, се събирали от 6 български села. И всички отивали там с коли, с одела, с приспиване. Там се играели много хора, младите се харесвали, възрастните също оглеждали. Ламбо Мърдев е бил на 55 години главен учител, убит от турците на 7 юли 1913 година, когато са убити още 350 души от Болгар Кьой на площада до реката. От редовна турска армия Кадри Бей е командвал армията. Спасили са само няколко души. Единия беше попа от Дрянковец. За него по-нататък ще пиша. Една млада учителка от България дошла в Болгар Кьой. Казвала се Милка и набързо я сгодили за Ламбо. Тя после дошла в България, омъжила се и живяла в Бургас. Мисля, че беше майка на моя колежка, казваше се Стоянова. Много хубава и добра жена. Тя имаше 2 дъщери, които завършиха консерваторията. За съжаление, Стоянова почина млада. Моята баба и тук учителя Казаков са ходили на гости в Милка, открили в Бургас и тя им разказвала за Ламбо, че той бил доста по-възрастен и тя харесвала друг Ламбо и отишъл на гости и песента по този повод е така. Милка ли, госпожица ли, посвири хармониката. Тогава им вече били излязи хармониките. И нашите имали хармоника. Моята баба можела да свири на хармоника. Ламбо ли, господине ли, няма и сега сарата. Мене се боли главата. Потърсил Ламбо хармониката и погледнал под карелата. Карелата е легло. И там видял Иванчо, учител. Под карелата лежеше, като куче се тресеше. Кумче ли, кумче Иванче, така ли кумче приляга. И аз да й давам парите, ти да й бараш ногите. Калтата, Ламбо, калтата, и аз имам главеница. И от Милка по-убава. И той бяга да избяга, навиж. Така, на Калеко Богдан, на сестра му има една песен. Дете маре лепачките, там долу на сокачките. Дете маре прешничките, там долу на ляшничките. Марини гърди голями, като рабини главини. Пееви бърни дебели, като рабини обсиди. А имало един Стоян, който свирил и пеел и малко закачал младите булки невести и го дали под съд да го съдят. И ой, гиди Козум Стояне, ой, гиди Козум Стояне, все села плачат за тебе, все села и все касаби от тебе. Засвирил Стоян и запял, сам си кадия заплеса.
Ашкал съм козностояне, халал ти били стояне, младите булки невести. Стоян го съдил кадията, така. Но простил му, защото си имал дарба. Още една Стоянова песен. Скратия ли са малили аджиевите алтани? И ако самате скратия от готовите давайте, пак мамите опратите на това пустия надолу. Сино ли сино Стояне, майка ти се не провада, той татко ти провада, а търмо не мой чупева. След работа цялото лято чорбаджията им платил, това е на турска жетва са отишли, и им казал, ако сте били на правина да ви поди. Летнали силни дъждове, текнали мътни селиве. Еркене ряка голяма. Еркене това е Арда. Еркене ряка голяма, силно тече мътно влече. Дърве камени влечеше и всички се издавали. В Пишмян дошъл един учител и той харесал едно момиче Кина. Кина, те били 4 сестри, Кина била много хубава и всичките са обличали много хубаво, защото баща им бил бояджия и правил килизмо. Значи памучният плат така се излъсква, става много хубав. Не знам как се е правило, с някакви ютии, може би тогавашни. И тази Кина, песента за Кина е така. Тя е на баба Ганевица, сестра. Те били от Гюнев. И все били применени. А Кина била най-красивата. Харесала учителът и се оженил за нея. Имали и дете. Скоро турците го изгонили, като го обвинили в комитаджийство. И после тя се омъжала за овчар Кина. Но и идвало много обидно, не го харесва и тя млада починала. Песента е така. Яла, учителе, сега за тебе бе. Яла, учителе, сега за тебе гълчай ме, оратовай ме, а в село ке останеш ли? А в село ке останеш ли, учител ке не станеш ли? Малките деца да учиш и наша Кина да галиш. Загалила Катарина, Блеспаса учителчето. Малко го много галила, до ден ми, до Димитров ден. Ната също, значи Кина Катерина е била, но и било обидно. Викал, я да седя до учител, сега да седна до Козневи дреи и така. Не можала да го прижали. Демян до боя проводи, до боя до чорбаджия. Що прави Бойо да прави, той да му Бойо изпече 9 пещи пещеники, да му Бойо заколи 9 юнци непрегнати, че ще Дамян да му поде с негова вярна дружина. Бойовите 9 снахи врат си децата обзея, у майките се подея. Най-малката му невястата му Петкана, тя няма къде да поде. И надяра се думаше, мънче дядо не мой плака. И аз ще Димяна посрещна и го опратя. Таман се думаше, ено и Димян да дойде с негова вярна дружина. Невястата му Петкана наляла гърни с вино да се Демяна посрещне. Мари невясто Петкана, ние се тебе не кеме, ние ищеме дядо ти. Не кеме гърне калено, ищеме чаша сребърна. Море Демяне, дядо, що е и аз какво съм? Не знам да има чаша сребърна. Мари невясто Петкана, ти очее се коляно, да се толкова на голямо. Море Демяне, и аз нямам ниде никого. Едничко братче си има, дойде север години, да се го турца озея. Тя го Петкана не знае, живо ли или не е. Мари невясто Петкана, да видиш, познаваш ли го? Познавам. Той личен мишан имаше на дясна страна на доко. Егато беме
малечки, тя ни бе майка пратила. Борова гора зелена. Борова тряска да берем. Борова тряска избръкна, личен му мишан направи. Тогава Димян дигнал кълпакът и показал мишанът. Дал ли голямо внимание и се открили, че са брат и сестра. Тук има една хубава песен пак. Марпокъра са малили. Марпокъра са малили, нашо и гюзели Димяни. Да мине гали вълчана, нашът кумшия. С нощка бя ушла Димяна на нашата долна градина. Кокошките да опъди, прясан да се набере. С вълчана уратовая, бобът легуше стория и чуменът притъптая. Сега каже право, малили, Димяна ли е малката и аз са големият. Кой е Димяна малката, главата й отрязва, джеремета и платява. Ти си сино големият, тя е Димяна малката. Да. Това разбира се, няма да направи такава бела, маха, както и да е. Земени дядо Стояна. Друга песен е. Земени дядо Стояна, мене Стоян домилява. Стоян без жена да оди. Батели, Ристо, батели, мене е Стоян потресен, подзме от Бългурето. Ега Бългуре мелиме, ега оро играеме. Мене се Стоян потъкна. Та падна кузом недяля, та се недяля умаца, недяля белия терлик. Терлик, това е горна дреха, като сукман. Тенката риза лелена, тама Димитра запера на чушмета на елакът. Коти Стоян домилява, бредай се батя момата. Недялю Марбачовата, моята е мома малечка, на 12 години. Коти е малка момата, бредай се батя жената. Ега ти стане момата, вземи си батя жената. Така е. Тя не го харесва и това. Що било зорно манама. Похвалил се е самсърът на Малгара от печорът. Що било зорно манаман да имаш момче да главиш, от къща да одиш, орските моми да молиш. Ся си му момчето оглави, остана итра калина прометна. Всяка на къта да седна, чебукът ка се напаля, слумниците кът да дудат, да ищат итра калина прометна. А пък Пандажиеше да е бил по-сляп от пол, защото искали да го главят за една мома, Мария, обаче тя казала докарайте Пандазия да се го види Мария. Бакъм прилика ли е? Тя не иска така мен за кой да се годи да се жени, иска да го види най-напред. Тук още една така малко тъжна. Марко се добри думаше. Либеле добро гидио. Утре на рано да станеш и прясна пита умесиш, че ще да идем добро ли от твоята майка на гости. Марко си добри думаше. Либеле добро гидио. Мене си дрямка накачи. Мървикни либета запей. Либеле, Марко, либеле. В тая гора зелена, тук е Камбер войвода. Мене се Камбер ищеше. По гласа ще ме познае. Мървикни, либе, мървикни. Деда е Камбер да дойде, да настигне. Ено е Камберче дойде. Ватили са да се борят. Нито Камбер наделява, нито Марко паднува. Марко се добри думаше. Помогни, либе, помогни. Я над мене, я над Камбер. Добра Марко не помогна над Камбера. Марко му Господ помогна. Тук един Стоян пак. Забягнал Стоян в стояне от същата майка проклета, от първо либе Петкана. Той седял 9 години, спечелил 9 стотини. 9 стотини говеда и се към село потегла. На пътя дятя играе. Море детенце, кой ти ушува калчунки, кой ти направа царульки.
Баба ми прави царульки, майка ми шие калчунки. Мари невесто Петкано, имате ли удая, пътниче да подслоните? Море, пътниче, ние удая имаме, яла постели нямаме. И така майката се оговорили, като заспал Стоян, да го убият и да му вземат имането. И такива хора имало. Сега постой пиленце почекай да се ти пиша напише на твоите бяли крълца черно писмо. Ти да го пиле отнесеш на моята главеница, да са глави, да са жени, тя мене не може да чака. Мене това умая оглавия, за маешнина дъщеря, анатема маешница, умая каякчието, да не върнат каиците, да се не поде това момче, чуждинче. Станувам кардаш, тръгнувам към нашето село да пода. Опряш ми тъмно станува, темна ми мъгла паднува, очите ми се стемняват, ега са назад обърна към тяйно село да видя, на това село слънце грее, огън тлее. Значи то било каякчие и там го оглавили, както и да е. И те с работи ставали. Бир Буйдан. Буйдан значи Богдан. Бир Буйдан, Бир Арамия. Буйдановата комица. Тя си Буйдана Калеса. Да венчава, да кръщава. Буйдан майца си викаше. Мали ли ти Буйданова? Макар се мали мащеха, пак ще та Буйдан попита. Мене ма канят мали ли да венчавам, да кръщавам. Буйдановата майчица, тя се Буйдано думаше. Бреоди, сино, бреоди. Венчавай, сино, кръщавай. Това е Аир най-виден. Сега за една стама пак. Стамината песен. Стамина майка думаше. Стамо ли е моя дъщеря? Нам слумница дойде от това пусто до Гънджа. Мърдали да та дадеме, стама майка си думаше. Стама си, мите, питайте стамино куйча. Стамино куйча аджия и батю Павле гайдарджия. Що рекат батю и уйчо, стама ще каил да стане. Питали ова му учи и още бати. Стама и каил станала и със стама му главила. За Димандия юнака. Стаминът дядо Стамоли, той у Стамине отиде. Отвънка врата повика, невясто Стамо невясто. Мар вътре ли сте или не сте? Бреяла вляза отвътре. Той влезе Стамино и дядо, бял му проскевал метнали. Седнали, уратовали за сватби и за годежи. И каулят са сторили. Една неделя годежа, друга неделя сватбата. Сватбата са направили, ега на ден на повръшки. Стама е рано станала, топла е пита опекла, бяло е пиле заклала. У майки не си да порат. Стоян се пушка стягаше. Пустата пушка бойлийка. Тя със самичка кордиса и бушандиса. Удари Стама в челото. Така.